Всички ученици в страната вече могат да се обучават присъствено, но с условията на Здравното министерство. Каква е обстановката в област Враца? Според началникът на Регионалното управление на образованието Орета Колева, нивата на присъствено обучение за децата от 1 до 4 клас в областта вече са доста високи. 83% от общо 290-те паралелки, първи и четвърти клас, вече се обучават присъствено. По отношение на броя на учениците, данните са една идея по-ниски. 78% от учениците са се върнали от обучаващите се първи и четвърти клас. Все още в някои паралелки не всички родители са дали съгласието си децата им да бъдат тествани или пък нямат зелен сертификат. Те продължават да се обучават от вкъщи, а след месеци на дистанционно обучение в клас вече са и по-големите от 5 до 12 клас. Ето какъв е техният брой за Врачанско. Към днешна дата броят на учениците, които се обучават присъствено, в резултат на тестване или с зелен сертификат е 5704 ученици от общо 10884 или 52% към днешна дата са присъствено в училище. За цялата област е това. 2731 от близо 5000 са учениците от 5 до 12 клас в община Враца, които са вече присъствено в училище. Инспекторатът по образованието е в готовност веднага да реагира, когато зададена паралелка е достигнат прага от 50%, при който учениците да могат да се върнат в клас. Тестове има достатъчно на територията на област Враца и днес сме получили тестове, така че регулярно училищата ще бъдат снабдявани с такива, за да може процесът да върви максимално гладко и безпрепятствено. Днес в сградата на регионалния инспекторат отбелязаха Денят на младия учител 7 декември. От образователната институция чрез символично тържество показаха подкрепата си към младите кадри в системата на образованието. Събитието уважиха представители на местната администрация, гости и медии.